Здравейте на всички, които ни гледате на живо в Facebook. Това е рубриката на DevStyler на живо. С нас е Гаврила Пресолска, която е основател на Voluntime. И днес с нея ще коментираме темата за IT каузите и добрите примери от IT сектора. Здравей, Габриела. Привет. Нека започнем с това най-напред. Първо да ни разкажеш какво представлява Voluntime и как функционира. Всъщност Voluntime е от IT гледна точка е нещо добре познато на пазара и в световен мащаб. Всъщност, както в момента ти се включваш на живо в една от най-големите социални, да не кажем най-голямата социална мрежа в Facebook, така съответно ние решихме, опирайки се на добрия пример от Facebook, както и от LinkedIn, да направим социална мрежа, българска социална мрежа, която обаче да е специализирана за добрите дела. Тоест, от гледна точка на технологията, на функционалностите, се доближава много до LinkedIn и до Facebook. Тоест, имаш профили на индивидуални профили на хора със стандартния начин, както би си го направил в други социални мрежи. Съответно, този профил ти можеш да публикуваш на регулярна база и съответно да използваш функционалностите, които сме заложили. Разбира се, може да създадеш страница на организация, било то собствена, било то ако си част от някоя и така нататък. Може да последваш чужда организация, страница или чужд профил и съответно вече пък от страницата да използваш функционалностите в зависимост от това какви сме заложили. Разликата каква да е между Facebook, LinkedIn и други социални мрежи е, че всъщност тук, както показах, ние сме специализирали темата за добрите дела и заинтересованите страни и съответно сме изградили функционалности, които да подобряват тази сфера. Тоест, тук ти ще намериш функционалност и би могъл да си създадеш или да подкрепиш кауз, да дариш примерно брой часове умения. Примерно добър си в маркетинга и можеш да обявиш колко часове ще дариш като обучаваш, примерно, казваш си какви деца, ученици или студенти или кого искаш изобщо да обучаваш на маркетинг. Може да предоставиш услуги. Аз съм IT компания, примерно, и казваме за годината си определяме N на брой часове доброволен труд, търсим да развием еди какъв си продукт. Или, примерно, ако някой желая, нека да кандидатства по този начин. Може да даряваш и продукти, материали. Тоест, всеки един човек, независимо дали може да не е от страница на организация, от своя личен профил, да обяви, примерно, ето аз имам компютър, който ще го даря, работещ, който иска, нали, да ме намери по този начин. Вътре си описваш съответно в дарението колко броя компютри, слагаш снимки и така нататък. И Габриела, примерно, или в някоя фондация или друга организация, каквото и да било, може да те контактне. Вижда го това дарение, може да те контактне. Другите са за доброволци. Отново, ако имаш нужда от доброволци, било то от личния си профил, събуждаш си, имаш някаква кауза, искаш някой да ти помогне на нещо локално или пък нещо по-голямо, създаваш такова събитие за доброволци, набираш се доброволци. Също и фондация, ако имат нужда, могат да го направят. Както и обратното. Респективно, съответно, ти да се запишеш доброволец на, примерно, на фондация Добрите дела Voluntime или на някой, който засажда дравчета. И вътре си описано всичко. Кога, къде, защо, какво ще правят доброволците. Съответно, кампании на организации има. Освен фондациите, които могат да стандартно техните страници да създават кампании за набиране на средства, ние изградихме и начин да кампании, които да набират материали или продукти. Тоест, много често фондациите нямат нужда само от финанси, а имат нужда от конкретни продукти. Пак давам пример с компютрите, но то е много наистина нужно на фондациите. Отделно имат нужда от дрехи, кога става дума за деца. Имаш нужда от, примерно сега, за дезинфектанти и така нататък. Тоест, имаш опция и да имаш такава една кампания, ако си фондация. Какво ново обаче направихме? Вече не само от страници на фондации, но и от страници на фирми, на компании, които имат вътре профили, могат да си направят една такава кампания. И примерно давам пример с Мусала Софт, за които са IT компания. Те направиха кампания при нас от страницата си във Voluntime и те искат да подкрепят кампания, която не я виждат в момента в социалната мрежа, но те си я искат и те тогава си изградиха от своята страница и казват, ние подкрепим олимпийците, които са ход на състезания
и съответно да бират сума. Сложиха си конкретна сума, която набират, пуснаха линка сред своите служители и по този начин те развиват своята корпоративна социална отговорност, събират средства, които ще отидат целенасочено за тяхната си кампания, която те си решили. И ето този начин сме се опитали двустранно да обхванем процеса. От една страна, ако човек иска да намери нещо, да стане част от него. От друга страна, ако той иска да е инициатор, съответно да може да го направи и да намери съмишленици. Благодаря. А как всъщност, откъде започна всичко? Също, колкото знам, 2017 година го създавате. Как започна всичко? Ами то не е като точно... Като инициация един вид, откъде тръгва? Не е един ден сам, в който да се събудиш и да идеш да ти хрумне. По-скоро може би имало натрупване. Трябва някаква критична маса да се натрупа, за да може така да си го избистриш и в съзнанието и така някакси организма да ти каже, хайде, действай. Един такъв период при мен се случи майчинството. Излязох по майчинство, аз и работих в компания, но излязох по майчинство и в този един период така ми дойде така повече желание за, как да кажа, аз и ги осмислях тези мисли, но вече така се престраших да направя някакви действия. Не се оставя така на майчинство просто само да се грижа за детето, по-скоро нещо да правя да бъда по-активна. И съответно започнахме да стъпки в тази посока. Тогава много искам да отбележа, защото е във връзка с темата за IT-то, тогава се свързахме с Camp Light, с момчетата от Camp Light, които много радушно приеха проекта, идеята. И знайки, че ние сме в много затруднено положение от към бюджет, нямаме така инвеститор, никой не стои зад нас, международна фондация или някой инвеститор, няма такова нещо, с лични средства. И единствено брат ми помогна така с по-солидна сума в началото да може да инвестираме. Но нищо по-сериозно и никой друг така по-голяма организация не е заставал за гърба ни. И тогава момчета от Camp Light проявиха наистина много голяма филантропия, бих казала, и много доброволен труд. Инвестираха в това да стартираме проекта. Така че аз със сигурност мога да потвърдя, че IT сектора, или поне съм срещала такива хора, които не тръгват веднага да говорят с теб, слагайки, нали, цената, фактурите и така нататък. А напротив, първо тръгват, окей, дай да видим как може, нали, да помогнем. И колкото може, нали, съответно да ни заплатите и нашите знания и умения, които до момента ние пък сме инвестирали в това, за да стигнем някакво ниво. Благодаря. Добре, всъщност, реално една от причините за тази ни среща, няма как да не отбележим слонът в стаята, както се казва, Хел Карма и това, което се случи през тези две седмици. Всъщност, през своята призма, какво се случи и как това повлия на IT сектора? Въпреки че работя с хора, които са в IT сектора, не бих казал, че аз съм точният представител на IT сектора и не бих искал пък и да ставам говорител на този сектор. Не стига, че аз не съм част от него така в прекия смисъл. Въпреки че пак казвам, нали, развивам такъв продукт, но не аз го изграждам от към код, а по-скоро други хора. И говорител на цяла общност, със сигурност не бих се ангажирала да бъда. Това, което аз мога да кажа от срещите ми и от работата ми с хора, които са в тази сфера, е, че те винаги първо слушат какъв е проекта и много биха искали да работят по проект, който наистина му се кефят. Искат нещо да им е интересно. Никога до сега не съм срещал човек, който първо да ми започне с сумата, която ще му платя. Аз казвам за себе си, нали, пак казвам, не съм говорител на сектора, не знам как е в другите организации, проекти, аз говоря при мен. И съответно, примерно, както дадох пример с Camp Light, Camp Light действа така, слагат на масата, те са няколко човека, слагат на масата проекта и съответно, който най-много се ентусиазира, който иска да го поеме като занятие, не само за работа, но и като да му е доставя удоволствие, съответно, нали, на него се дедикейтва.
И така се случи с нашия проект. И по този начин ти вече на съвсем друго ниво разговаряш с, с човека от среща, който съответно го изгражда. Много по-лесна комуникацията, правят се компромиси, търсят се решения в трудни моменти. И пак казвам, много доброволен труд се дава. Много доброволен труд се дава, въпреки че знанията, които трябва да натрупаш за IT, не са никак малко. И инвестицията, която трябва да дадеш, не е никак малко. Така че от друга страна не може да търсим и постоянно, как да кажа, безплатен труд. В крайна сметка тези хора си отделили някакви години за образование, чели са литература, прекарват много време в една работа, която е силно, силно интелектуално изтощителна. Така че не бива да залитаме в някаква крайност, да чакаме някой да изиска някой да си дава безплатно труда. Крайна сметка с хора и те трябва да се... някаква златна среда. Получало се добре. Някаква симбиоза е имало между нас. Не само Camp Light, между другото. На по-късен етап тази година най-новата визия, която виждате, най-новите функционалности, които споменах в началото, че сме доразвили тази година всъщност, се случи така, че работихме пък с, с други IT хора от Булбера. Пак казвам, че и тук попаднах на едни доброжелатели, на едни хора, които по-скоро първо обсъждахме проекта, ентусиазираха, много харесаха, дори използват социалната мрежа, включително да хората си правят лични каузи от самия екип на Булбера. Не защото го разработват, а по-скоро защото наистина и те са с такива най-различни каузи и искат да реализират една или друга кампания. Така че при тях също голяма част от часовете се дариха за фондацията ни като доброволен труд. Така че имам на среща си не един пример, в който наистина IT-та са давали доста от труда си безвъзмездно за кауза, за кампания, която много им харесва. Колкото до Help Karma, от карма, аз бягам от конкретиката да анализирам случая с Help Karma. Първо, защото аз не съм от екипа им. Не се чувствам, как да кажа, не лоялно, най-малкото, да коментирам нещо, което, как да кажа, до две степен някакъв вид конкуренция и аз сега да започна да коментирам. Аз не знам фактите, не съм се запознала с някаква документация, която пред мен да ми е дадена. Отделно, в крайна сметка, ако има някаква злоупотреба, си има институции в България, които трябва да се вземат с този случай. И не само за тях, за абсолютно всички ни важи. И не само за фондациите, за всякакви организации и така нататък. Аз силно вярвам, че държавата трябва да работи и си има институции, които трябва да следят за всякакви злоупотреби. И не трябва да чакаме само разкрити на журналисти, а по-скоро държавата трябва проактивно да си съблюдава организациите, хората, процесите и ако някъде има пробойни, ако някой нещо злоупотребява, съответно да си понесе санкциите на време. Но, пак казвам, аз не мога да съм гарант, аз не мога да съм не съм сигурна дали има и какво има точно и как се случват нещата. Със сигурност, това, което се случи след репортажите е, че се хвърли някакво петно, не само върху IT сектор, но се хвърли върху дарителството като цяло. Няма да е лесно да се излезе от този период. Намалява се доверието на хората в организациите, изобщо в даренията. Намалява се, да, до известен степен и в IT-тата, че едва ли не те искат високи заплати. Но от друга страна, аз съм и на принципа, нека да се осветли този бранш с фондациите, с даренията, включително и това кой какви заплати получава, за да може наистина хората да добият по-голяма представа какво се случва реално. Защото на мен им стига силата, както и на други организации, на други платформи, на други фондации, им стига силата да съответно да достигнат до голяма част от обществото, за да им кажат какво се случва в техния сектор. Както във всички други сектори в страната. Не може един с много малко ресурси да достигне до толкова много хора, да им обясни всичките пробойни, всичките, примерно, подводни камъни или детайли и така нататък. Но ето една медия, която всички гледат явно, съответно гръмва с
с тези репортажи. И тогава вече голяма част от хората може да са, вече им става ясно как функционират, примерно, даренията. Но не за всички, нали, светно. Аз тук искам да отсъщам, че Волонтайн, примерно, не взима от даренията, никога не сме отдържали от даренията. Но ето, това е нещо, което малко хора знаят, но, примерно, HelpCar му отдържат. Други големи платформи отдържат. По принцип, в България, а и в световен мащаб, дарителството, минавайки през тези платформи, се удържа от тях между 5 и 10%. Това не е тайна, това си е писано, това винаги си е съществувало в общите условия, било е написано, но кой да чете общи условия? Нали, някой седна ли си чете общи условия на Фейсбук? Аз да, примерно. Но маса народ, дали си чели общи условия на Фейсбук? А го използва за какво ли не? Буквално за толкова интимни и лични моменти да показва. И после хората тръгват да се публикуват, примерно във Фейсбук, аз не разрешавам на Фейсбук да ми събира снимки и така нататък. Или нещо, какво беше тръгнало. Ами извинявайте, ама мисъл, прочетете си общите условия, вместо да публикувате някакви становища, които нямат никаква правна стойност. Така че такива разтърсващи репортажи са нужни, за да улеснят организациите, като моята, примерно, да достигнем до повече хора и да им кажем какво ни се случва в сектор и как функционира. И вече всеки си преценява къде и какво иска да прави, на кого да дарява и на кого да се доверява. Благодаря ти. Споменах, нали, хвърляне на петно върху благотворителността въобще и че е труден път за връщане обратно. Какъв е всъщност пътя за връщане на доверието? Аз при всички положения продължавам и с екипа сме на мнение, че ние трябва да продължим посоката, в която сме поели, визията, която имаме, кампаниите, които си водим, да насърчаваме хората да даряват. Аз не мисля, че трябва да се, как да кажа, да се скриваме в момента, да изчакаме бурята да отмине и тогава да продължим. Аз няма какво да крия, екипа ни няма какво да крия. Волонтайм е за нас един чист, хубав проект. И аз не мисля да спирам с това да заразявам хората и организациите, да станат част от Волонтайм, да подкрепят кампании. Така че изходът е следния. Продължавайте по начина, по който сте го правили сега. Ако наистина си работите чисто и добронамерено, не мисля, че някой трябва да се притеснява, да чувства огризение за това, че някой друг, да кажем, може би някаква нелоялност е прокарвал. Аз не се чувствам отговорен за нечии други действия, които, пак казвам, никой не може още да каже дали са били закони или незакони. Нито го говорим за някаква лоялност все пак. Така това ми е моето становище. Аз така си продължавам с кампаниите, които си правим. Не мисля, че трябва да се скривам. Напротив, нека да е открито, защото точно колкото повече открити сме, колкото повече този процес стане прозрачен, толкова повече ясно ще стане кой как от големите платформи в България функционира. Защото сега всичко беше много скрито покрито. И ето, сега изведнъж, вау, ама то се взима от проценти на даренията, вау. Ама те си раздавали заплати, вау. Еми, добре, не. Ама това си функционира от много години. И това си го пише в общите условия. В смисъл, аз не виждам някакъв нещо, вау. Може би защо аз съм в тази сфера и аз това го зная. И трябва просто да се продължи всеки, който до сега си е бил в този сектор, трябва да си продължи да си работи съвсем необезпокоявано. Аз така смятам. Няма от какво да се притеснявам. Пак казвам, институцията в България трябва да проверяват абсолютно всеки го. Ако има злоупотреби, съответно да си понесе санкциите. Така че аз също подлежа на проверки. Фондацията ми също подлежи на проверки. И аз съм абсолютно съгласна и съм наред с това. Няма какво да крия. Единствено, което може да помислим в по-различен план или да кажем да надградим по-скоро, е да помислим как да направим още по-осветляване на процес на даренията от гледна точка на технологиите. Тоест да видим с IT инструментариум, с IT технологии, как да може в самата социална мрежа Волонтайм
как да го направим още по-прозрачен, макар че на този етап наистина на всяка една стъпка може да се видят даренията, при кого отиват и така нататък, особено материалните, кой ги е дарил, кой ги получава. Но да, може би трябва да се помисли в тая посока, но тук няма да можем само ние като страна да направим нещо, ако не се влезе в колаборация с банките, с институциите, с Здравното министерство, защото с Здравната каса, защото в крайна сметка нали, най-големият проблем, който стана нали, с здравословните случаи на хората, на дечицата най-вече, ако не се влезе в някакъв по-голяма мащабна колаборация с различните заинтересовани страни от този процес, които са и някакъв вид коректив, това няма как да стане. Не може само едната страна да бъде инициатор за нещо или те да искат да се борят за нещо, ако другите не ги подкрепят и не седнем заедно, не го избистрим. Как да стане? И да има защита наистина за дарителите, да не е някой да дойде и съответно да злоупотреби с техните дарения. За тази... съответно, ако станем още по-разпознаваемо място, социална мрежа, то тези институции също ще присъстват в онлайн, с страници, с профил, ще може да коментират по всяка една кампания. Ето, примерно, ако някой се усъмни в нещо, влиза в някоя кампания, отдолу коментира. Евентуално да тагне някоя институция. Или да каже на родителите, я ми дайте някакви документи. Защото, примерно, ако ние създадем кампания за някое дете, мога ли аз, нали, фондацията, разбирайте, да публикувам всички документи, които семейството ми изпратило? Ами не. Защото аз имам някакви, все пак, ограничения в това каква информация мога да давам. Говорим за ЕГН-та, говорим за здравословно състояние, но ако родителите преценят и искат нещо да покажат, то това би могло да се случи. Защото да си имат профили, могат да влязат и си ги публикуват. Ако има институции държавни в социалната мрежа, те биха могли да прочетат, да видят, да бъдат сигнализирани, ако има някакви нередности, то това е идеята на волонтайн. Не поредния разпределител на дарение, не поредния посредник, който взима някакви пари и да решава на кого да даде и как да даде. Не. А по-скоро обществото вътре, съответно да е коректива, да е двигателя, да си взаимодейства. Така ги виждаме ние нещата. Другото, което функционира в България, са си просто сайтове, в които те, администратори от съответните фондации, си качват тези кампании и те носят отговорност за това нещо. Нашия модел е по-различен и се надяваме голяма част от обществото да разбере, че ние сме си такъв един жив организъм, който няма администратор, който да следва да публикува разни неща. Ние си публикуваме, разбира се, за нас, нашата си фондация и така нататък, но кампании на най-различни хора и животни и така нататък, те могат да се случват от различни фондации и от различни организации като цяло. Благодаря. Между другото, само да спомена, че едно от хубавите неща на IT сектора е, че много бързо може да се организира и е, че всъщност вече се организираха разработчици, над 150 ни са в това да правят open source дарителска платформа, което е чудесно в крайна сметка. Смисъл, то е чудесно, само че защо трябва да се хвърлят ресурси в нещо, което вече го има? В смисъл, ние говорим, че има и много други платформи, които събират дарения и после ги разпределят по различни кампании. Защо трябва да се случва отново? Защо трябва да се, този ресурс да се хвърля? Аз даже нали, на няколко места писах, окей, а ние сме готови по-скоро да надградим нещо, което съществува вече. Дали ще бъде волонтайм, дали нещо друго ще си изберат, окей, но по-добре да наградете. Какъв е смисъл отново някакъв сайт? Ние говорим тук не за просто платформа, на която администратор, екипа да качва здравословни или каквито де проблеми и той да носи отговорност и да събира документи и после не му се търси отговорност дали всичко са проверили, дали не са проверили. Те не са медицински лица на всичкото отгоре. Те хубаво ще го изградят, но кой ще проверява случаите? Епикризите. Кой ще проверява дали това дете има нужда от рехабилитация или не? Защото хубаво ти си болен от нещо, но имаш нужда после от следваща рехабилитация. Лекарите, един лекар е примерно силен в мисъл е специализирал хирургия, той може да даде за някакъв въпрос свързан с ортопедия. Не просто да хванеш един лекар да се консултираш с него. То не е просто ето така. Отделно, ако някой иска да се рехабилитира в чужбина,
или да се лекува, или да се го оперира в чужбина, това кой може да каже, че така трябва или че България не може да се извърши тази операция. Ето го момента, в който ти трябваш, на теб ти трябва институцията в България. Коя е институцията? Ами Здравната каса, Министерството на здравеопазването, различни болници. Няма как, няма, аз не виждам, как да кажа, няма да се оптимизира процеса, ако се добави още една платформа. По-скоро за мен ще се затрудни. Да, може някой да го поеме, да го приеме като глътка въздух, като нещо ново, но новото не значи решение на проблема. Проблемът не е в това, че няма платформа. Проблемът е първо как функционира тази платформа. Аз казвам, че ние сме единствените, поне аз не съм открила други, които не взимаме дарения. Не удържаме дарения, които минават през платформа. Второ, как се проверяват тези случаи? Всички платформи работят, както казах, администратор проверява екипа, епикризи и така нататък, дали имат лекари в екипа си, това е друг въпрос, и ги качват. А ние как, ние как реагираме? Съответно, ние съответно сме дали социална мрежа, в която фондациите да могат да си качат кампаниите, които искат за конкретни хора, и природа ли ще бъде, за животни ще бъде, за каквото да било. И всеки един човек, институция и така нататък да може да коментира отдолу и да види в случаите и да може съответно да каже вярно ли, не е вярно това, което в крайна сметка в репортажите са дадени. Както журналистката даде дума на лекарите, нали, да коментират този случай такъв ли, онакъв ли, това да може да случи в социалната мрежа. Тези лекари да влязат да коментират. Министерството да може да влезе да коментира. Да се докаже, или лекаря, който е лекуващи на детето, да влезе да каже да, аз съм лекуващия лекар на детето. И аз гарантирам, че това е така и така. Или аз не мога да направя операцията в България, поради това и това и това. Затова го бих препоръчал на семейството да отиде примерно в Турция или в Израел. Тоест, ние тук даваме възможността хората сами да изградат тази материя и тези кампании в социалната мрежа и институции. А не просто само някаква фондация, да е гарант и те да проверяват само това нещо и да те разпределят средства. Това се опитвам да обясня, че е съвсем различно. Съвсем различно от това, което... Затова моля се, който каквото иска да прави в крайна сметка, ако искат да правят нова платформа, сайт, каквото искат и както искат, но първо пътят е дълъг, не говорим само за изграждането от IT гледна точка, говорим за маркетинг, говорим за после налагане в общественото, изграждане на обществено доверие, за свикване за това на хората с този сайт, после съответно как ще функционира, как ще проверяват случаите. Не е просто така да се изгради, нали, един добре функциониращ сайт. Нали? Не е само това. Защо според теб има в България такова недоверие въобще към благотворителността? Хората гледат много, много скептично на това. Смятат, че ще бъдат излъгани в крайна сметка. Че парите не отиват където трябва и да, са пари на вятъра, в джоба на другия и така нататък. И в крайна сметка има добри каузи, които пък не виждат светлина, тъй като има масово недоверие. Ами то в България то има злоупотреби в много сектори. Не е като да се славим с... нали, не се славим държава, която, нали, няма злоупотреби и така с добри места в класации за някакви хубави дела. Затова нормално е като цяло има някакъв негативизъм в народопсихологията. Някакъв негативизъм, някакъв страх. Все пак, крайна сметка, не сме имали леко минало и някакси някакви следи от тогава все още ни стоят в психиката, в народопсихологията. Но интересно, че когато някой тръгне да злоупотребява, някакси може би сме по-склонни да му се доверим, отколкото на човека, който се опитва да ти каже подкрепи ме, нали, смисъл, който е по-добронамерен, нали, някакси се не успяваме да различим злоупотребата от този, който е наистина добронамерен. И за съжаление, нали, възрастният е готов да си хвърли пенсията или парите през прозореца на абсолютно непознат, при положение, че, нали, смисъл, няма никаква логика това да го прави, отколкото, нали, смисъл, примерно да, не знам, да отиде в някоя работеща фондация в офиса им, или ако ще да си занесе пенсията или да си занесе някакви продукти, или просто да ги види, да ги посети. А много е странно това нещо, как, нали, може би, защото измамници са много добри в това отношение, да манипулират съзнанието на хората. Но при положение, че има толкова злоупотреби, нормално е хората да не вярват и на тези, които правят наистина добри дела.
в крайна сметка покрай сухото гори и мокрото. Нали? Така има една приказка. То не случайно е създадена. И в световен мащаб България на 120-то място от всички страни, които участват в... Те са почти всички страни влизат в тази класация World Giving Index. 5% от българите доброволстват и 16% се дарява. 16% от, да, българите се дарява. Тук, нали, в крайна сметка има значение и това за, да, за даренията, каква политика и държавата упражнява. Защото данъчното облекчение, което получаваш за даренията, е толкова минимално, че то не ти изобщо причина за да дариш. А ако държавата също така реши да направи по-ефективна кампания за това как да се засовечат даренията, то трябва да се помисли това някакви облекчения да има, данъчни или други, а с някакви икономически инструменти, с които наистина човек и от такава гледна точка да иска да дари. Гарант никой не може да даде за нищо, включително и държава. Аз не искам да хвърлям пак петно, защото не са само негативни неща, но пък в крайна сметка и в държавата се случат най-различни злоупотреби. Да не говорим и за фонда за лечение на деца, който вече е закрит, но и тогава, но знаете, преди време там също случиха някакви нещо гръмна като скандал, като проблеми, злоупотреби или нещо подобно. Отделно, нали, смисъл, в крайна сметка, не малко случаи сме чували и за най-различни министерства и институции, в които се случват злоупотреби. Ами, нормално, че гарант няма никой да ти даде, и затова българина е скептичен. Българина не вярва. И с право. И с право. За това, какво трябва да се направи, да се дава обратна връзка. Много е важно обратната връзка. Аз, когато подкрепям кампании, било то в персонален, персонално, било то от гледна точка, от организационно, винаги съм търсил обратната връзка. Ей, какво става? Още преди да го подкрепя, ако нещо искам по-сериозно да дам като подкрепа, аз търся някакъв като проект. Окей, измерители. Аз ще подкрепя. Ще дам 1000 лев или 10 000 лев. За какъв период от време ще ги използваш? За какво ще ги използваш? Какво ще постигнеш? И след 12 месеца ти къде ще си? Трябва да слагате измерители при всички положения. Не може просто така изведнъж някой идва, иска ти пари и ти на добра воля да му ги даваш. Аз това винаги говоря, че и на презентации навсякъде. Не, не, попитай го защо и къде ще стигне с тези пари. И ако те удовлетворяват измерителите и посоката и целите, подкрепи го. А ако ли не, не го подкрепи. Между другото, брат ми, когато ми даде пари за стартирането на Волнтайм, той ми изискваше нещо като бизнес план. Той ми каза, какво искаш да направиш? Къде искаш да стигнеш? След 12 месеца какво ще си постигнало? И това са нормални неща. И абсолютно коректно постъпи тогава. И смятам, че всеки ни така трябва да постъпва. Да, когато става дума за болно детенце или възрастен и така нататък, трудно е, нали, да искаш някакви измерители, но и въпреки това казват гаранция горе-долу за успеха на операцията е еди каква си. Рехабилитацията може да постигне еди какво си. Ще има ли шанс да се проходи отново или не се проходи? Нали, пак нещо се казва. Дори в медицината, където там не е точно наука и 2 плюс 2 не е 4, въпреки това и там някаква обратна връзка и някакви измерители се дават. Ами това трябва да се търси от хората също. И когато съветово подкрепиш някаква кампания, гледай за нейното развитие. Какво се случва? И ако бъдеш разочарован, спираш подкрепата. А ако видиш, че има някаква злоупотреба, сигнализирай. И така нататък. В смисъл, трябва да си идеен в това нещо. Не просто така да тръгваш със сърцето си. Ми аз съм добър човек, сега как ще ги питам, какво ще стане с тези пари, така ми ще ги питаш, разбира се. Защо не ги питаш? Доброто се прави по същия начин, като всеки един друг проект. Шефът дойде и каже на IT отдела, искам, или на HR отдела, искам толкова IT специалисти да ми назначите за 12 месеца напред. Искам да ми увеличите с 10% служителите. И той си ги гони тези измерите. И съответно отделът трябва да му каже как ще ги намери тези служители. По същия начин и с добрите дела. Това са проекти, които трябва да докажеш си с квалификацията да ги реализираш. И трябва да бъдеш следен за това нещо. Така, това е моето мнение поне. Аз съм по-прагматик човек. Не толкова, не тръгвам толкова с сърцето си, колкото по-скоро с разума си. И така разсъждавам аз. Благодаря ти. Всъщност да обсъдим интересно какви, и спрямо твоята призма отново, какви каузи най-много често привличат хората от IT сектора и
Какви примери може да дадем за добри благотворителни каузи, които идват от IT сектора? Например, аз сещам от миналата седмица, че Bosch се браха около 500 кг храна, примерно за хора в нужда, Scale Focus, които правят кампанията, IT Beards и така нататък. Какви примери още можем да дадем за IT сектора и за каузи, в които се включват? Смятам, че като цяло много кампании, най-честите кампании, които се подкрепят не само от IT сектора, а и по принцип и статистика, които гледам, са точно свързани с здравеопазване, с образование, с деца. Има кампании точно за това, за даряване за храна или изобщо за събиране по някакъв начин на подкрепа за такива кампании. Това, което аз съм виждала в Волонтайм и сме писали статии за такива за фирми, примерно Мусаласофт залагат много на това да се развива IT общността, да се развиват учениците, да им се споделя, разказва по един адекватен начин, съответно да се познават с тази сфера. Немалко часове са инвестирали в това, примерно да ходят в училищата и да им обясняват, да им разказват. Отделно кампаниите, които, както казах, и стартират, събират средства за олимпийци. Отделно те споделят, примерно, за това да се споделят знания, по принцип. Ти каза open source и така нататък, като цяло, да не бъде, знанието не бъде капитулирано и съсредоточено само в един човек, в една организация, в един екип, а по-скоро напротив. Колкото повече си шерваме знания и умения, толкова повече заедно ще вървим напред. Цялата индустрия, IT индустрия, ще върви напред. Много често IT компании правят благотворителни закуски или обяди, или вечери. Явно, че обичат да си похапват. Или може би мисълта да направиш нещо с ръцете си, а не толкова да си и то в кухнята, нали, да направиш някакви бисквитки, торти, сандвичи и така нататък, и да го занесеш в офиса и под някаква форма да го продадеш, нали, на колегите си, с тези средства, нали, които се натрупат, съответно се подкрепи кампания, кауза. Може би това ги привлича, защото по цял ден да стоиш на компютъра, може би не е най-приятното. И спортни активности. Другото, което е също спортни активности. Тичане изобщо, каквото и да било във връзка с движение. Между другото и фирмите това се опитва да направят в екипите си, именно защото застояването на място то си води своите негативи и психически, и физически и така нататък, но и хората като цяло са добре приемат тези каузи кампании, да се движат с колелета, да спират тютюнопушенето. Най-различни облози има, кампании вътрешни вървят, гривни им се раздават за брой крачки, какво още, маратони, агитират ги да участват в маратони. Така че включени в банковия сектор, също там, където имаме много застояване на едно място по цял ден, там също се вижда много голяма активност, кога става дума за тичане, за спортни активности, за маратони. Там много често се включват. Така че това е нещо различно от компютъра, да хода да засажат дръвчета. Ние, примерно, организирахме тимбилдинг на фирма с точно IT специалисти, които, нали, не се познавах. Във фирмата почти не се познаваха. Той стои до него, но не знае как се казва. Това е голям проблем за фирмите, защото няма тази сплотеност, тази близост. И съответно от нас искаха да ги сплотим по някакъв начин, с кауза, разбира се. И съответно ние им организирахме осиновяване на екопатек. Горе във Витоша има пътеки, които могат да се осиновят. И съответно тази фирма започна да си поддържа, като договор им беше за 2 години, си поддържат, ходят там, чистят, ама чистене е доста силово чистене. Водостоци трябваше да се оплачат и така нататък да се оправят, пейките да се възстановят, момичетата лакираха там беседките, облагородяваха местността и съответно, нали, даже си има табели, че те си осиновители.
Така че ето пак вид спортна активност, нали, в която хората да отидат и, нали, да се запознаят и да видят нещо по-различно от това човека да стои до него, да видят някаква негова друга светлина и по този начин да се сплоти екип. Благодаря ти. Финален въпрос. Според теб, по какъв начин технологиите помагат в добрите дела, в добрите каузи? Ами, технологиите... Волонтайм няма да съществува, ако ги няма технологиите. Най-малко. Изобщо всяки платформи няма да съществуват, ако ги няма технологии. Дали ще изпращаш SMS, дали ще влезеш някъде и ще дариш през картата си, дали онлайн банкиране ще използваш. Всичко това е технология. Някой стои за това нещо, разработил го е, внедрил го е и ти го използваш. Да, ако се запишеш като доброволец, нали, използвайки технологията, после трябва да използваш краката си, да отидеш и да доброволец, нали. Факт, но за да достигнем до повече хора, пак използваме технологии. Така че, каква част съм и голяма част, да не кажа всичко. Мисъл, ако се използва по правилния начин, по разумния начин, има високо ниво на защита, а за мен технологиите трябва да се здрави, да ги приемем като нещо хубаво, което ще улесни процеса, страните, така даже ще благородим именно тази сфера и за дарителството, и за доброволчеството, и изобщо, която и да било. Не бива да се плашим от новостите. Аз съм човек, който по-скоро прегръща и приема иновациите и изобщо развитието на технологичния сектор, в която и да е насока. И силно се надявам скоро и криптовалутите да влязат в по-голям мащаб. Надявам се някакси да се намали черпенето на енергия за различните валути, но ако ще нанесе тази сигурност на транзакциите, за която се говори, аз съм силно за. И колкото по-бързо се махне, примерно, кеш парите, супер би било. И всичко да наистина е онлайн, да е виртуално. Защото аз съм за това да бъде максимално сигурно и улеснено за страните и аз съм за това нещо. Ако надявам се да е станало ясно или не знам, ще кажеш, Пламене. Абсолютно, да. Добре, благодаря ти много за участие в личен и гостова в рубриката на живо. Благодарим и на всички, които ни гледахте. Въпреки че аз не се виждам особено, оказва се, че започва да се стана все по-рано. Но от сенките на петък 13 отново благодаря на всички, които ни гледаха и бяха с нас. Благодаря ти, Габриела, за чудесната информация. Много ти благодаря, че цели точно този ден, Световен ден на добротата, 13 ноември. И въпреки че е петък 13, за мен е хубав ден за цялата общност, която за всички хора и организации, които наистина работят за по-доброто на цялото общество. Искам да ги поздравя и всички хора, които помагат наистина да се случват и да се реализират добри каузи. Честит ден и нека не се отчаиваме и нека не губим вяра в доброто. Ще успеем. Сигурна съм. Благодарим много. Това е чудесен финал. И желая ти хубава вечер и прекрасен уикенд и на всички зрители, които ни гледаха същото. Лека вечер! Чао!